следващото видео, хора, ще играем Brawl Stars. И ако искате да празнете, просто лайкнете видеото, оставете по един мощен лайк и се абонирайте задължително. Да. И да продължаваме с клипа. Сега ще ви се представя Brawl Stars. Да видим. Така, вижте, ето 33 000 купи, не е много. Дан, така, 74 героя. Ето, нали, много бързо ви ги показвам. Да, не знам защо. Обзето си имам геройчета си имам. Някои имат всичките, но вижте. Аз нямам, хора, Мортис. Всички ми се смеят, защото нямам Мортис. Да. Вие напишете кой мислите, че е най-силният бройлер. Защото не знам. И аз да ви кажа, не знам, ама пишете в коментарите. Да, ето, хора, нямам Мортис, Джин, Спраут, и Рос. Тя имат разни чотки нямам. Пък тя не, тя по принцип не трябва да ги имам, защото те са доста добри. Санди, да, добър е, обаче сега, нали, събирам за него. После ще събирам за тия приятели. Според тебе, според вас, кой да избера? Според мен е Мортис тук. Мортис тук би всичко. Мортис би... да. Сега ще ви кажа в нещо видео. Ще гледам Brawl Stars, обаче с Мико. Значи има хак с Мико. Крийте се в храстите и някой, ако ви намери, просто бягате с неговите скоци. Да. Мато не винаги става. Понякога не ви свършват скоците и идват някакви други и не се получава. Ама сега се опитам. Се постара за нещо видео. Първото ми видео, хора, в Brawl Stars. Аз много се радвам. Той пък и той наша. Бах ти слабак. Какво? Хора, стягам се. Хора, аз откъде пък и да знам, че то Мортис има гаджет и ще ме достигне. Това не е възможно. Наистина. Обаче, хора, като гледате, Мико много бързо взима кочикче, да. Еса. Право е. Поне нашия мал е по-добър от Дайнамайк. И не е с Дайнамайк. Според вас Дайнамайк става ли? Пишете долу в коментарите. Става ли Дайнамайк? Според мен не толкова, ама на шоудаун не става чак. На тази карта много не става. Ама не, добър е. Хора, гледайте сега. Но, виж сега, гледайте. Направо го разбих. Сега гледайте. Бам. Добре. Все пак. Тук има някой. Да, знаех си. Шоудаун. Това ще е много лесна победа. Защото аз ви казах, че ще се стегна. Хора, това е хора, знаете ли, че това е много добър отбор? Байран и Кит. Хора, много е добър този отбор. Байран и Кит. Защото Кит, например, скача на някой и Байран го хилва постоянно. Той Байран са супера дори. Мъначи. Поне на второ място. Той поне е по-добре, отколкото там. Не знам на кое, ама беше с -8. Така че ужас.
Хора, моя умря, моя е будка, то е ясно. Трябваше иначе на мен да скочи. Това, кит. Защото ако беше скочил на мен, колата ще да си използва хайпера, супера и ще да го разби просто. Той Байрон нямаше шанс да го хилни. Айде, заминахме. Еми хора. На трето сме. Това е горе-долу. 0 купи. Обаче пак ма дразни това, че е 0 купи. Аз обичам да е повече. Така. Сега. В това видео аз... Така. Почваме. Сега вече трябва да направим първо просто. То ничего направя, аз съм все пак Мико. Целта ми е да съм на второ място, да ви кажа. Да, наистина целта ми е да съм на второ, защото сега ще съкрием храсли с тази пайпер. И да. Сега това ще го взема лесно. Давай. Бреди, с 6 сме. Мисля да не се храстите много. Просто съм зад стените и ще скачам. Оп. О, сега това Рико се прецака. Прецака се, бе! Хора, аз какво правя сега? Много ми е напрегнато. Какво? Аз не мога да скоча. Кой това? Пак сме на трето място. Искам съм на второ да един път. Не, този път наистина ще се крия. Вече не ме интересува. От тук нататък хора ще се крия. Опа. Сега засягам вече. Така. Бам. Така. Бам. Само моята да не умре. Така. То дай на майка. Той е с нищо. Чай да видя кой стана тук. То Мико. То с Мико. Дай на майк, за нищо си го използва. Купил му. Добре, хора, ето, крия се. Моля. Yes. Добре, шоудаун. Сега, ако сме първи, ще е уникално. Дай на майка на малко. Малко е. Колко с 51. С 20 сега стана 20. Абе, важното е, че сме на второ.
Но просто Нико е много добър. Да, хубаво. Сега ще изиграем още поне 2 игри, защото ще трябва да спирам. Аре бе, Байран. И аз пак Байран. Какво ми стана? Хора, какво ми стана, бе? Защо Байран? Как така Байран? Какъв Байран ма гоня? Какъв Байран? Но аз че това е Гейл. И аз пак Байран. Абе, хора, кола века. Моля, така. И аз пак закуса, моля, бе. Просто... Знаеш какво, крием се. Тая игра няма много да победим. Според мен аз съм на 2. На 2 пауър купчета. О, това за малко да ми се такова. That's it. That monkey in the one. О, хора, тук много ще ме приклещи. Обаче. О, хора, мислех, че е мичка, майко. Да видим, да, той не съм го такова. Браунс. И последно, хора, ще пробвам с кланс. Да, хора, разбрах, че кланс е много добър на Джем Граб. Да видим колко е добър. Така. Сега вече супер. Всичките с самбър. Хманът. Брат, не мога да мина. Хора, представете ли си да добавят да... Ако е, например, съм Ел Примо. И да, така, хора, добре. Така, хора, сега. И, те ме убиха. Сега да направя нещо. Така, сега вече се стягам, гледайте сега. Гледайте сега какво правя. Бам. И нищо не направих. Ама им набих демидж. Това е начало. Сега. Така. Добре, хора. Добре. Ето сега, хора, ще победя. И ще мисля да спираме. И да видим дали ще убият Честъра. И убихме го. И това беше. Това беше видеото. Това беше за днес видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още видеа, просто лайкнете и се абонирайте. И от мен, чао!